Желанието на централната власт да се ангажира с решаването на въпроса с неразплатените не възнамерява да изплаща на общините 100 милиона. Централното командване обяви, че Багдат е включен в списъка на зоните, които вече са извън контрол. За нея важеше правилото голяма новина преглътни, голяма дума не казвай. Да обърнем внимание и на Гена Трайкова и Венелин Петков. Вие гледате BTV новините, представени от Мариана Вакилска и Боряна Гидикова. Не е Боряна. Ани Цолова? Канарачева? Опра! Явно няма да разберем кой е, но да продължим все пак с новините. Наскоро сцената беше възстановена. Сега се разделяме за кратко, следва малкият коментар. Извиняваме се за техническата грешка, веднага след... Няма какво да се извинявате! Изглежда, че целият екип така се е поразсел малко. Рачков, да не забравяме и Яни Салич и Юксел Кадриев. И още за почивките и свободното... Извинете. За почивките и свободното време, но на мъжете. Задачата се пита, кое е по-смешно? Почивките или свободното време на мъжете? И още за почивките и свободното... Извинете. За почивките и свободното време, но на мъжете. Ето едно самостоятелно изпълнение на Юксел. Британски репортери са издирили папагала, който някога принадлежал на министър-председателя Уинстън Чърчил. Сега птицата е на 104 години. На 104 години. Дали това на картинката е папагал, може да се поспори. Дали е принадлежал на министър-председател, също. Завършваме с една последна новина. Един от най-великите китайски майстори на грима, Мао Гепинг, пренесе цял приказен свят на войни, зверове и феи на подиума в Пекин. Екипът ми ви желая приятна вечер с BTV. До голяма веселба! Останете с прогнозата за времето и шоуто на Слави! Има условия и за грамотевични бури, придружени от градушки. И Зуе, като заговорихме за гърмене и трещене... Леко! Дръж се, мъжки! Мъжки! А сега е време точно за нашата... Внимавай!